Предсказанията си Роберто прави и за приятели, и за непознати. А година след година списъкът с хора, на които е помогнал, става все по-голям. Той е човек, който можеш да говориш на всяка една тема. Човек, който те предразполага да бъдеш такъв какъвто си. Той е просто страхотен. Не лекува всичко. Нали, той не е доктор, не е Господ. Знам, че помага много. Не знам, не мога да се обясня. Мислила съм си много. Но не знае. Много приятно момче, слънчево момче. Така има много топло излъчване. Погледът му е много топъл. Има нещо в него. Той е мой ангел. След като видя историята на не много дългия ти живот, но все пак видям през очите на хората, на които си помогнал и които наистина те обичат. Как се чувстваш? Ами, човек, когато си мисли, че познава някого, колко ти близък да му е, в един такъв момент, когато вижда благодарностите на хора, наистина, на които е помогнал, просто не може да се опише. Няма дума, с която да опиша начина, по който се чувствам и това, което минаваш през цялото време, докато гледах видеото. Надявам се, част от енергията, с която ти зареждаш тези хора, да ти се е върнала по този начин. Абсолютно, може да ми се върна стократно и то за, буквално за секунди, защото това да чуваш наистина благодарности за това, което си направил, наистина е нещо много хубаво. Мисля, че повече хора трябва да бъдат благородни и трябва да благодарят, дори с думи. Всъщност сега се замислям, че благодарността е някаква си схема за връщане на хубава енергия точно. Да, когато точно някой е направил нещо за теб, било то материално или духовно, думата благодаря е изпълнена с съдържание, връща всичката благословия. Може би, когато говорим за духовно, материалното не трябва да го намесваме по някакъв начин. Затова по-скоро трябва да човек да благодари с думи, защото думите са енергия, която ни помага. Както на мен, така на теб, така и на всички хора. От думите може да ни заболи много, но може... Но ти не лекуваш с думи, т.е. ти не помагаш на хората, да, с думи. Но в случая тези думи, които получих към себе с тези благодарности, те ме зарадиха наистина страшно много. Ще ги върнеш на някой друг човек, който има нужда. За способностите ти, за това как младите ангели се интегрират в нашето материално общество и за още много други неща, ще говорим в следващата част на предаването. Сега искам да те попитам в контекста на историите на хората, на които си помогнал. Какво е необходимо на човек, за да оздравява? Освен, може би, малко допълнително вяра от човек като теб, освен допълнителна енергия, кое ни кара да бъдем здрави и да се изцеляваме сами? Ами начинът, по който живееме, може би в случая това не се отнася за това детенце, което все още не може да говори, на което аз помогнах, нали? То не осъзнава какво се случва с него. При по-зрелите хора, може би наистина вярата е много важно нещо, но може би сега... Ако кажа, че доста пъти, когато съм се опитвал да помагам, се съмнявал дали ще се получи, в повечето случаи съм се оказал прав, че помощта, която съм дал и това, което съм направил с цялата тази енергия, защото чух, че казват, че, нали, че заспиват, когато се им правя сеанси, да, при всеки се получава това нещо, това е енергия. Всичко около нас е енергия и насочвайки я правилно, когато тя идва от сърцето ти, наистина от сърцето ти, когато нямаш никакви задкулисни мисли към този човек, когато наистина искаш да му помогнеш, все едно става въпрос за твое дете, защото аз така приемам хората, на които помагам, като мои деца, като ни изгубени души. Изключително важно нещо, се сещам сега, да уточня, когато казваш енергията. Наистина да няма нищо задържано, нищо скрито, никаква задна мисъл. Уважаеми зрители, при Роберто е точно така, защото за лечението, за помощта, която той отдава, когато става дума за болен човек, той пари не приема. Което е супер, супер показателно. Никога. Даже вчера имах пак една моя клиентка, с която си говорим, и тя, и аз си казах, не, аз няма да ти взема, дори до мир мъдоглата, аз никога няма да ти взема пари за това нещо. Просто това съм го приел като наистина като едно призвание и
аз съм благодарен на Господ за това, че мога да помагам на хората, защото аз знам, че Господ ме обича и знам, че много други хора ги обича Господ и затова ме срещам с тях. Няма случайни срещи, с това започне видеото за твоя живот. Историята наистина е невероятна и всички въпроси, които искам да ти задам, ще ги задам веднага след рекламите по TV7. Благодаря ви, че и след рекламите сте с нас, мен, Ирина Танчева и моя гост в град на Ангели. 23-годишният Роберто Методиев, който притежава паранормални способности. Гостът ни е Родас Перник. Завършва музикално училище, а способностите му се отключват постепенно. Но първото видение той получава, когато е на 4 годинки. През годините се опитва да живее нормален живот, работейки нормална работа, но мисията му да помага надделява. Според поръчителите на днешното предаване, Роби е наистина необикновено момче, което е помогнало за тяхното изцеление. Споменахме сега за първото видение, което си получил на 4, което, щом си го разказвал на екипа, явно още помниш. Ясно, може ли да ни го споделиш? Ами, за съжаление, всъщност това, което аз разказах, ми го разказа моята майка. Когато съм бил на 4 годинки, били сме някъде на гости. И аз съм станал през нощта и съм почнал да плача и съм казал, че на стената виждам някаква кръв. Това ми го разказва майка ми. На 4 годинки, Да, и тогава майка ми, наистина имало нещо, някаква такава история с някаква кръв там и така нататък. Тоест, вие сте живели в някакъв дом, който е преживяна драма. Били сме някъде на гости. Да. И всъщност майка ми тогава почнала да подозира за тези мои способности. Но тя каза, че години наред се опитвала да ги неглижи. Искала да те предпази, да. Не искала да се развиваш тази сфера. Защо така? По никакъв начин. Дори аз, когато съм изподарявал, че като по-голям и като съзнателен човек, зрял, се ми разказва за доста неща, които съм виждал и така нататък. Какво, например? За починали хора са ми казал, че виждам, че съм чувал и така нататък. Как така се виждал и чувал? Ами още от малък виждам починали хора, чувам и така нататък. Сериозно? Да. Тук има ли някой в момент? Не, сериозно питам, съвсем сериозно. Усещаш ли присъствие? Не, в момента не. Да. Не. По принцип, моите ангели са посяли навсякъде, но това не са починали хората, това не са духи, това са ангели. Какво исках да кажа? Да, извинявай, че те прекъсна. Да. Споделя си на майка си, че чуваш, виждаш някакви невидими неща. Да, и тя няма да забравя, тя нека, ох, моля те, не ме занимавай с глупости. Смисъл, едва ли не пренебрегна ме. И аз ще виж, че аз съм прав и че не те лъжа това, което ти казвам. Защото има го момента на съмнението. Има го момента, когато си по-малки, виждаш и чуваш тези неща и За те беше страх. Ами, може би ми било страх, да, защото все пак не знаеш какво е това. Нали, не осъзнаваш реално, че наистина това са неща, които ще бъдат част от твоя живот и занапред. Но не, в днешно време ти си млад, поколението гледа какви ли не филми, може като чуеш нечи глас или като ти види, имаш някакво видение, може да поудеш буквално, ти можеш да си внушиш, че или че поудяваш, или че някой те напада. Първичният страх, да, заложен в хората, точно е това, което описвам. Само искам да ти вметна, че до сега доста хора, с които съм се запознавал и съм бил познат и приятел, които не са говорили на тази тема и които са казали, че не вярват, след това са споделили с мене, че са имали такива странни изживявания. Така че това за повечето хора може би не е нещо странно. Просто има хора, които наистина ги страх и не искат да си признаят пред себе си за това, че вярват в тези неща. Но защо? Какво страшно има? Ами няма нищо страшно. То страшно според мен, извинявай, че ти позволявам моето мнение да кажа, но мисля, че е много страшно, ако няма такива неща. Вие представяте ли си, уважаеми зрители, всичко наистина да приключи, ай така, раждаш се, жениш се, размножаваш се, довиждане. Какъв е смисъл, ако това не е някакъв урок за друго време после? Разбира се, няма такъв момент да се... има две неща, които са ти писани. Това е кога да се родиш, кога да умреш. Това са две неща, които са ти писани и които човек понякога може да избяга от тях, стига да попадне на ангел и на човек, който наистина да му помогне. То май не попадаме на ангеля, ами те попадат на нас. Сигурно, вероятно си права за това. Кажи ми, моля те, какво те пречупи и какво предопредели посоката ти на развитие? Защото, напомням,
завършил си музикално училище, после си решил да се занимаваш с продуцентство или кинорежисура и така нататък. И въпреки всичко, в крайна сметка, днес ти си се отдал изцяло на способностите си. Имаш ли случка, която те накара да преосмислиш посоката, която си поел? Имаш една случка. Аз не съм я разказал на вашите колеги, които са ми питали за това. Ще съм ти благодарен, ако я споделиш сега. Тя е много силна за мен и може би ще намеси хора, които вече не са в моят живот, но аз имам право да го разкажа тази история. Завършвайки музикалното училище, имах желание да отида да уча в чужбина. И отидох на едно изложение за разни университети в чужбина. Все пак да си харесам някаква специалност и да видя дали това, което искам аз да уча, го имам. През нощта обаче бях сънувал един сън. Сънувах една моя приятелка, сънувах бащата на една моя приятелка, който е починал. Аз никога не съм го виждал, дори не знам какво е починал. Не сме си коментирали, не сме си говорили. Сънувам го, бащата на тази моя приятелка, в една тъмнина. И то ме поглежда много страшно. И казвам, защо ме гледаш така страшно? Той каза, няма да казвам името на момичето, кажи на дъщеря ми, че аз съм обиден, защото ме наричаха алкохолик с майка, или с майка й. И казва, ти не знаеш аз не знам. Това семейство. Да, и казва, кажи да отида на гроба на Иво. И това беше съня. Ив? Моля? Това беше съня. Кажи да отида на гроба и... Кажи да отида на гроба на Иво. На Иво. Да. И аз не знам кой е този Иво. И отивайки вече към този университет, тук вече бяха почнали да се случват разни неща с мене. И сега си казвам сега къде отивам, какво ще правя, Господи, моля ти се, дай ми знак. Винаги, когато искам да получа знак за нещо, винаги казвам, Господи, моля ти се, дай ми знак, дали това е правилно. Ако не е правилно, покажи ми по някакъв начин, че не е правилно. И се сещам за този мой сън, вече съм в този хотел, където беше това, това изложение, да. И се сещам за съня и звъна на тази моя приятелка, обаче тя не ми дига телефон. И аз си пиша SMS, моля да дигни ми, сънувах баща ти. И тя ме звъни веднага. И ми казва, и аз си казвам, сънувах баща ти, какво? И казвам, ми сънувах, че казва ми, че сте го наричали пияница, той пил ли алкохол? Тя казва, да, той пиеш много алкохол. Казвам ми, дотираш на гроба на някакъв Иво. И тя тогава почна и каза, да, това е едно мое бивше гадже, което се самоуби. И това беше историята, това беше случката, която наистина ме накара да остана тук в България и да правя това, което в момента правя. Това беше едно от най-силните неща. Имах един друг сън, една жена, сънувам една много тъмна улица, сънувам една жена, застанала в дъното. И аз се спрях да погледна, беше с някакъв мъж, който не можах да видя. И ми каза, момче, защо спираш върви, ти имаш голяма дарба. Това са все такива неща, които съм ги получавал в моменти, в които може би съм се колебал какво да правя. Тоест, дали наистина да продължавам да се занимавам с това нещо, дали това наистина е моята мисия и моята дарба. Защото когато човек има дарба, той и мисия най-вече в живота, той трябва всеки да... Всеки има мисия, според мен. Да, разбира се, просто трябва да си следи. Затова на много хора живота им се обърква, защото не следят своите мисии, своята дарба. Ми казват, че препятствията в живота ни се дават именно за да не правим крачка встрани от нашия собствен път. Точно? Защото много често живеем според очакванията на околните, изпълнявайки етикетите, които те ни лепат, а всъщност дискомфорта и неудобствата, които се появяват под формата на болести, трудни периоди и така нататък. Нали това е нещо, което точно връща? Точно така, да. Даже аз много често си говоря с хората и им казвам, отидете на църква и кажете, Господи, благодаря ти за всички хубави и за всички лоши неща, които си ми пратил, за всички болести, ако щеш. Кажи ми, това е ти много си супер млад, усещал си ангелското присъствие и въобще Божията намеса от най-ранна възраст. Точно така. Чувстваш ли се различен сред връзниците винаги, си винаги, в училище? Да, и много носил ли си подигравки? Да, търпял да, ли си подобни ужасно неща? Ужасно много, да. И в интерес на истината, така, винаги съм бил черната овца в класа. Защо? Ами... В смисъл, ти проявявал ли си, премълчавал ли си? Не, никога не съм премълчавал. Ти виждаш нещо и отиваш и казваш на пубертета, който се интересува от пушене и от гаджета. Да, не си прав да правиш. Така, сериозно ли? Да, да, заклевам ти се. Да, да, даже... И така, какво почва ти се смеят? Ами, може би да, почнали с... Така, вече забравил съм за тези моменти, но съм... Става ми неприятно, че те пушат, били са четвърти-пети клас и са пушили цигари, нали, в туалетите. Това е сега си, това го дах като пример. Ти говориш за ангелията, говориш за секс. Да, да.
и може би, знаеш ли, с много мои приятели си говори, казвам, ами аз си спомням, когато бях на 17-18 годишна възраст, аз бях, може би, много глупав, защото не съм ги правил тези неща и може би, защото не съм ги разбирал, нали? И в крайна сметка това озаряване при някои хора идва по-късно, защото те имат да научат други неща, които не дадат по-голям старт след това в живота. При някои хора озаряването му, според мен, никой не се случва. Има го. Има го и този момент. Има го. Помниш ли първият човек, който излекува? Разбирам, че имаш ясновидски способности, съновидение и друга форма на научаване на бъдещето. Точно. Но конкретно за лечението, тъй като днес всъщност си в град на Ангели, благодарение на силата, която си дал на болни хора, за да се излекуват. Помниш ли първият човек, на който 100% помогна? Ами... Здравословно. Ами сега... Имало и такива хора с такива здравословни проблеми, които не са били чак толкова фатални, нали, да се очаква някакъв фатален край при тези хора, но съм помагал на доста хора преди наистина една случка с едно момче, което... Първото ли говорим? Най-рано пъти? Ами, говорим за, може би, за един от най-ярките ми случаи. От какво беше болен? Само ще помоля, да. Междувременно, колеги, моля ви, ако имаме готовност, нека да пуснем в медия зрителите да видят бялото петно, което се появява на ръката на Роберто, докато той лекува и докато прави сеансите си. И какво се случи? Това момче, майката беше дошла при мене, няма да го казвам и малко. Естествено. Да. Дойде при мене и ми каза, сина ми е много зле. И аз погледнах, казах ми, има проблем с сърцето, но проблема не е от сърцето. Сърцето му не е болно. Той беше на 19 години тогава. А кой ти го казва това нещо? Как го разбираш? Знаеш ли, понякога е като форма мисъл. Все едно, някой говори през мене и дори много пъти ми се случило да не си спомням какво съм говорил. Или може би да използваш термини, които и за първи път чуваш. Ти не си се занимавал с анатомия, да знаеш кой на кой влия. Абсолютно, да. След това ще кажа, може би, ако има време за друг случай с една друга жена. Това момче беше с оголемено сърце и лекари бяха казали, че трябва да му се направи трансплантация. Това момче беше в списъка за трансплантация. На сърце? Да. Искаха му много голяма сума, 150 000 лева за трансплантация. Родителите нямаха такива пари и се чудеха къде да ги съберат. Това е ужасна тема, списъка на изчакване. Да. И, а какво се оказа? Ами тогава си им казах, вижте, нали, проблем, да, сърцето наистина оголемено, но проблема не е в сърцето. Казвам, има една бактерия, която е в белия дроб. Която бактерия? Е за бактерия, да. Така си го казваш. Да, да, аз казвам, бактерия, която е в белия дроб. Направят изследване, те правят изследване. Важно ми се казва, да, наистина има някаква бактерия, която, казват лекарите, че дори може да е била по-рано и в момента, защото той тренираше футбол и просто си спотил малко повече и тази бактерия е тръгнала към сърцето. Направих му 5 сеанса на това момче. С енергия и с други мои методи, които използвам, и му излязаха петна около сърцето, върху самата кожа, червени петна. Майката се оплаши, аз казах, това е знака, че момчето се оправя. Вече момчето не е в списъка за трансплантация. Няма нужда. Няма. Ученици. Да, ученици на доктор Чирков, който всички знаят, че е светил безспорно. Да, се чудят как това момче се оправя толкова бързо. Естествено, той си е пил някакви лекарства. Аз надричам медицината по някакъв начин, дори напротив. Когато работим медицината, никой нормален човек не отрича нещо, но, което работи. Но той не е вече в списъка за трансплантация. Това което са е, факти. Да, и те са учудени как е възможно това нещо. Как момчето... е възможно? С помощта на ангели. Сега е момента да покана в нашото студио още един ангел, който е тук като изненада за теб. Моля вашите аплодисменти за... Този важен за цяла България ден си тук. Здраво ми е. Здраво, майка ми, здраво. Знам, че за теб означава страшно много нейното присъствие. Да. Права ли съм? Точно така е, да. Къде се запознахте? Ами ние бехме с него в един друг формат. На Иван и Андрей. Да. Където там се запознахме. В началото медиите се опитаха между нас двамата да направят една интрига, при което аз не склоних към тази интрига, тъй като
бех много честна и го извиках настрани и си поговорихме и се оказа, че е един прекрасен човек, който има уникална дарба и аз уважавам неговата ангелска дарба. Така е, така е. И много се радвам, че през годините той просто доказа и израсна. За разлика от много други хора, той просто прави това, което иска да прави и ни афишира с това нещо, за което гордея се, че съм била с него в един формат. На колко години беше тогава, между другото? Ами, между другото, това е колкото малко на дъщеря. И в началото, когато се опитаха медиите да наскарат нас двамата, и аз му казах, аз не мога да се сърда на тебе, защото аз съм ти като майка. Ако искаш, ти ми се сърди като моята дъщеря, но знам, че ще ти мини. Така и стана. Аз не мога да си представя хора, които имат толкова често досег с сили, на които ние, по-обикновените хора, разчитаме в трудните си периоди. Не мога да си представя да се сърдите дълго или да някак си не приляга на хора, които имат контакт с отвъдното, с ангелите и с силите. Нали? Точно така е, да. Това е, това може би са хора, които, както има ангели, така има и демони, може би са подведени от демонични сили, за да правят такива неща, което според мен е глупаво и всеки може да намери спасение, стига да иска, стига да наистина да има доброто в себе си, което е закодирано, което ни е дадено от нашите родители, ако щете, дадено ни от... как да кажа, от училището, защото то е също много важно, но най-важно училището на живота. Сега мислят вече към края на предаването, че е време за последното, едно от най-хубавите видеа. Моля те, настани се удобно и нека го изгледаме заедно. Роби, аз хиляди пъти съм ти казвала, че и по телефон, че съм ти много благодарна за това, което направи за детенцето ми. Сега искам лично да изразя огромната си благодарност от мен лично и от моето семейство за това, което правиш за нас и непрестанно се грижиш. На първо място Бог нека да ти даде здраве и сили да вършиш и да продължаваш това, което правиш, защото знам, че ти имаш и силите, и възможността да помагаш на още много хора. На хиляди хора, които имат нужда от теб. Роби, здравей! Искам да използвам ефира на Град на Ангели, за да ти благодаря за това, което направи за мен, защото то не е малко. Аз го оценявам страшно много, защото ти, освен че ми направи по-добър човек и ме накара да вярвам в доброто на хората, върна ми тази вяра, която бях почти загубил, всичко, което съм минал през живота си, ти спаси моя живот. Много ти благодаря. Аз благодаря на Гевчен за това, че дойде днес тук. Те си искам да поканя по средата на нашата сцена, за да ти поднеса от името на всички знайни и незнайни ангелчета, на които помагаш и ще помагаш. Ето този медальон, тези ангелски крила. Много благодаря. Те са за теб. Нека винаги, когато и ти изпаднеш в труден момент, се понасяш на любовта на хората, които си спасил по един или друг начин. Може нещо да пожелаеш на твоите клиенти, на хората. Нека наистина да бъдем по-добри и да... наистина да вярваме в себе си, в интуицията си, в това, което получаваме като уроци в съдбата, защото именно това ни прави по-силни, именно това ни кара да бъдем по-добри. Амин. Усетих пърхането около мен. Това беше историята на Роберто, който ще остане завинаги ангел в сърцата на хората, на които е помогнал. Ако и във вашия живот има толкова важни хора, ми пишете и непременно ще благодарим пред цяла България, защото именно тук е място, на което доброто излиза от анонимно.